Превеждам на прост български език, от птичия език на някои български политици. Съединените щати се търсят момче, което за бой срещу Китай. Така го дефинирам, по-просто. И тъй като Китай е голяма маса, 1,4 милиарда, някаква друга човешка маса трябва да бъде хвърлена срещу тях, срещу Китай. Разбира се, тук не се говори за практически съществуващия вече военен съюз, който ще има ядрена компонента, така наречения съюз между Съединените щати, Нова Зеландия и Австралия. Тук Австралия е важна, защото тя разполага с територията, на която ще бъдат разположени ядрени ефективи, насочени срещу Китай. Целта е евентуално в един бъдещ конфликт Китай да бъде отрязан от неговите комуникации в Южно-Китайско море, от което получава над 60% от петролните си доставки, голяма част от логистиката на китайската индустрия. И второто, което е много по-важно, очевидно е, че Съединените щати са направили калкулация, че икономическите, политическите, включително и компонента нежна революция, или както там ще се нарече, за сваляне на режима в Пекин са невъзможни и ще се отиде на директна, ако трябва и военна конфронтация. Тази година има особено потенциал, не казвам, че ще се случи, примерно Китай да реши тайванския проблем. Как да го реши? По всички възможни начини, да се изразя така. Тоест да престане да съществува Тайван? Не, Тайван ще се бъде там, където е. Един от най-големите производители, втори, ако не се лъжа, на чипове в света, които са от огромно значение за Китай, особено след налагането на някои санкции на високотехнологични производства китайски. И от друга страна, разбира се, това не е задължително да стане по военен път. Сегашното управление в Тайван пък се опита да отговори на това, може би, пак казвам, и то съвсем скоро. Правят се в момента такива опити, опипва се почвата за обявяване на независимост на Тайван, така наречена Тайванска република, с откриването на криптопосолства. Едното беше в Литва, ако се спомняте съответния скандал, което се случи. Сега чувам, че правят такива опити и в Словения. Тоест, това опипване на почвата. Сега обаче ви върнал към темата, заради която ви поканих. Кажете генезиса на тази ескалация на отношенията между САЩ и Русия заради Украйна. Какъв беше генезиса? Ония трактат на Путин, в който той казваше, че Украйна и Беларус са част от Русия и че не бива че това е изкуствено деление. Това, че Украйна иска да бъде част от евроатлантическите структури, Европейски съюз и НАТО. Кажете според вас, откъде тръгна такава огромна ескалация в последните дни? Когато ме поканихте да участвам днес в това предаване, си спомних, че може би 2014 или 2015 година бяхте ме поканали един от първите пъти да коментирам точно този казус. И тогава казах нещо, което мога да повторя и сега. Пружината се натяга изключително много от запад по посока на изток. Русия бива притискана все повече в Хартланда, в сърцето на нейните територии. Бяха отнети нейните буфери за сигурност в Източна Европа, след това бившите съветски републики. Бившите страни от Варшавския договор, разбира се. България включително? Естествено. След това, разбира се, бяха отнети територии от вече непосредствено принадлежащи към Руската империя, респективно от Съветския съюз. Говоря за Прибалтика. И, разбира се, беше направен опит за отнемането на Украйна, който се случи с преврата от 2014 година в Киев. По този начин, всъщност, цялата стратегия на руската държава, както тя съществува от Велико княжество Московско, като се мине през Петербургската империя и през Съветския съюз, съответно е винаги да има колкото се може по-големи буфери, териториални, ако щете, които да спрат евентуална експанзия срещу сърцето на руската цивилизация. Това е причината отвъд всякаква идеология или пък всякакви други такива политкоректни буламачи, които в момента не се представят за анализатори и анализи. Макар че е много тъжно ние да се възприемаме като буфер, който някой ни е отнел или присламчил, а не автономно наше решение да сме част от НАТО или Европейския съюз, а да стоим като буфер на Русия. Предполагам, че сте ме поканали за сериозен разговор. Абсолютно за сериозен. В областта на геополитиката буферите не е лошо. Какво мислим ние няма абсолютно никакво значение. И между другото и няма значение. Поради тази причина, разбира се, това означаваше, че Русия беше притисната буквално до стената и те рано или късно трябваше да направи едно от двете, или да обяви капитулация, или пружината почна да се разтяга в западна посока. И сега тя се разтяга в западна посока. Какъв е повода конкретния според вас? Повода няма абсолютно никакво значение. Какъв ще бъде той?
Но все пак този повод, този случай, вижте, тези дни. Беше направен опит първо, ако си спомняте от миналата и по-миналата година, с събитията в Беларус, да бъде окръжена Русия и по този периметр. Не успяха и затова в момента се задейства, разбира се, казва с Украина. Украина, от гледна точка на американски геостратегически интерес, има само една функция, а тя е да служи като територия за ръчкане на руската мечка и изнасяне на военни инсталации там. Това може да стане по два начина. Фактически или юридически. Фактически, като разбира се, там бъдат разположени такива инсталации, на което руското ръководство директно заяви, че то ще е казус белли, повод за война. И повече от ясно, ако сложите ракети в Харков, между другото, аз ще го казах при вас 2015 година, полетното време от там до Москва е 5 минути, че и под 5 минути. Няма страна, която да се съгласи сама да бъде разстреляна от упор и да се радва на това. Тук въобще не влизам в момента в пласта икономически, лингвистически, социални, емоционални и всякакви други измерения на проблема. Украина, както знаете, е наполовина руска страна в етническо отношение. Ако въобще украинците можем да твърдим, че са нещо друго, освен разновидност на големия великоруски етнос, както те са наричани Малорусия. Между другото, болшевиките въвеждат етнонима Украина, ако не знаете. И от друга страна, разбира се, е ясно, че това е само много малък елемент от много по-големия проблем. Преекспонира се, казва се Украина, не се говори за другия, който е много по-важен. Кой е по-големия според вас? Този, който беше формулиран в така наречения ултиматум на Путин от края на миналата година. Там беше казано директно, че Русия не признава резултатите от студената война, края на студената война. Тя се чувства измамена от Западния алианс, разбирате, от Съединените щати и техните елити, и искат тези военни инсталации да бъдат върнати на позицията от, както каза един голям любимец на Путин в кавички, Пионтковски, извинявайте за грешката, до линията на Батухан. Отварям скоба за вашите зрители. Това е линията от Катовици в Полша долу до Загреб и Задар в Хърватска, до което са стигнали монголите по време на нашествието си в Европа. Русия иска военните инсталации на Запада, които могат да я застрашат, да бъдат изнесени зад тази линия. Това не означава, че източноевропейските държави ще бъдат извадени от формалните структури на НАТО, но там да няма инсталации, които да застрашават руската военна сигурност. В противен случай те ще вземат съответните мерки. В момента висим вече 30-40 дни в очакване какви ще бъдат тези мерки. Формално, на птичия език на дипломацията беше казано, че те ще бъдат военни и военно-технически. Какви точно ще бъдат? Както се казва, ще потърпим, ще видим. Ще има още един кръг от преговори. Руснаците поискаха писмен отговор от американците на тяхното писмено предложение, като казаха, че няма да влизат в спирал преговори. Блинкен на последната среща в Женева се твърди, че е дал такъв отговор на Лавров, като са помолили той да не бъде разпространен пред медиите. Сега предполагам, че следващата стъпка ще бъде да бъде разпространен пред медиите, през добре информирани източници, но вероятно ще се отива към някакъв вид договорка. Какво иска Русия? В най-лошия случай тя иска Украина да бъде неутрална територия, финландизация. В най-лошия случай тя ще прибегне и до военно-технически мерки, ако това се налага, и вече в хаоса с Китай. Нищо чудно това съвпадне и с такива действия от страна на Китай по отношение на Тайван. А това, което поиска Лавров, да бъдат изтеглени всички въоръжения и структури от Румъния и България? Не всички въоръжения, а на чужди военни сили. На чужди военни сили? Да. Сега тук няма да влизаме в подробности. Естествено, че Лавров иска това от, как да кажа аз, от субекта, който взима решенията. Взима ги Америка. Не ги взима България и Румъния или Полша. Добре, каквата според вас е логично да бъде българската позиция? Да излезе премиер и да каже, вие нали знаете, че тази работа ще я реши Байден, а няма да я реша аз? Каквото и да направи премиера, да не би той ще да го реши случайно. Който да е той, дали се казва Борисов, дали се казва Петков или някой друг, това няма абсолютно никакво значение. Това е, как да кажа, съдбата на буферите, да използвам тази метафора, която на вас ви хареса. Буфера не ми хареса, но това няма никакво значение. Личната ми емоция и естетическо отношение няма значение. Не бъркате, както се казва, боя с демокрацията. Това няма абсолютно никакво значение. Какво мислят лимитрофите от Източна Европа? Никога не ги е питал. Така беше и с Мюнхенския договор, когато Британия хариза половината източноевропейски държави на Хитлер. Така беше и с Поздам, и с Ялта, така беше и в Малта. Така че добре, но това сега, е съдбата но това са военни времена, това са съвсем различни времена. А сега ни казва Лавров, искаме да се върнем до 97-ма. Как изведнъж ревизираш историята? Хрумнало му на Лавров
да има въоръжение до нивата на 97 година. Вие сериозно ли мислите, че министър на една от двете суперсили във военно отношение просто така му хрумнало? Еми за това питам, как 97 определи? Защото след 97 година всъщност Съединените щати експанзираха в източната зона и разположиха свои военни инсталации. Говоря основно тези в Полша и в Румъния. Те са от значение. Но не изключвайте и тия в Прибалтика, които могат да бъдат сложени във всеки един момент, с които, примерно, Петербург и Ленинградска област се намират точно на 5 минути също полетно време. Тези инсталации са, така се каже, казус белли, повод за война. В тези територии, говоря, Полша и в Румъния. Разбира се, те бяха опаковани в смешновати приказки, че били насочени срещу иранските ядрени ракети. И се предполагам, че руснаците ще сложат някакви инсталации в Калининградска област, за да знам, в Крим или в Венецуела. И те ще бъдат насочени също за защита на Русия, от иранските ракети. На идиотизма се отговаря с идиотизъм. Това е най-добрият начин. Натам вървят нещата. Обаче, според вас, така да се каже, геостратегическия сговор, статукво, фактология, независимо от нашите емоции, е следния. Всички, които Русия смята за свои буфери и всички, които са били по някакъв начин в нейната сфера, трябва да останат неутрални, за да се чувства Русия спокойна, независимо от това дали ние, българския народ или румънския народ, иска друго. Дали властите у нас искат друго, няма никакво значение. Българския народ въобще пита ли го някой дали иска да влезе? Приемаме, че го е попитал някой и хората как искаме си НАТО. Не, българския народ питал ли го е някой? Не го е питал. Къде е имало такова питане за присъединяване? Къде в света, в Европа? Кой е бил питан дали да влезе в НАТО, дали да влезе? И това трябва да се въодушеви от този факт. Така не трябва, но ние все ли ще сме някакво уникално изключение, за да препотвърдим, че сме отвъд емоцията. Отвъд емоциите. Буферните зони имат три опции. Те са просто елементарни. Или ще бъдат част от източния блок, или ще бъдат част от западния блок, или ще бъдат неутрални зони по средата. Няма трето положение. И всичко това е въпрос на функция на силата. Нищо повече. Добре, казвате, нашата воля няма никакво значение, каквото се договорят. Питам за сега. Все едно. От 1913 година, март месец, когато българите са извършили последното си автентично действие, атаката на Одринската крепост, нашето мнение няма никакво значение. Независимо какво е то. Добре, а според вас какво ще се случи в крайна сметка? Защото аз не виждам много полезни ходове, поне от моя гледна точка. Какво трябва да кажа? Ние да капитулираме Румъния? Хубавото на ситуацията... Байден да каже, добре, изтегляме всичко. Хубавото на ситуацията е, че развръзката ще дойде скоро. Обикновено такъв тип неща стават около Олимпиади. Ако се спомняте, така беше с войната в Осетия. Сега е около Олимпиадата в Пекин. Предполагам, че ще има някаква развръзка след това. Въпросът е в каква степен има значение българската позиция? В никакво значение няма българската и румънската позиция няма. Също няма. А латвийската, там нещата са по-различни. Латвийската, литовската... Предполагам, че латвийската, литовската с техните... Да, те имат сериозни военни ефективи. Мисля, че 9000-та естонска армия е огромна заплаха и тя ще вземе своите решително участие в бъдещата битка с московските варвари. Още повече, доколкото съм запозната с психологията там има изключително силни антируски настроения, масови, за разлика от при нас, например, където е паритетно, да кажа. Разбира се, в Латвия, речем половината... Както в Полша, силни антируски настроения. А в Латвия населението на половината е руско, кмета на Рига също е руснак, така че предполагам, пък там ще бъде обратно. Добре, и ако сега бяхте депутат, както бяхте до преди няколко месеца... Слава Богу, не са. Така, вече не сте, но ако бяхте. Днес поиска извънредно заседание опозицията, лидера на опозицията Борисов. Каза, искам извънредно заседание. Какъв е хода на българския парламент в тази? Защото казва, срива ни се туризма, милитаризира се Черно море. Това казва Борисов. Кой ще дойде тук на почивка? Само за нас Черно море е за ваканция. Това трябва да прави всеки един лидер на една опозиция. Но отвъд приказките на политическата демагогия, опозицията, както и българския парламент, ще местят въздух от точка А в точка Б. И? И нищо. Добре, ако бяхте депутат, щяхте да кажете да останем да се разберат Байден и Путин. Хич да не си говорят тук, хич да нямаме декларации. Ако бях... Не, да има декларации, вижте, едната страна взима много внимателно слуша какво казват някои български политици, които имат значение. Кои политици в България имат значение според вас? Президента и военния министър в тази ситуация. Благодаря ви за този анализ. Благодаря и на вас, че отново избрахте лице в лице. Спокойна вечер и до утре.